Пациент номер 209, седмично попълване. Ето сега подуването, понеже от 4,7 е отишло в 2,7, може да се види, че има подобрение и отпреди има тикче. Газовете по същия начин. От 4,7 са отишли 2,7, съответно пак има подобрение. Колкото по-дясно подребрие е изчезнала, колкото подляво подребрие си е нямало. Тук това също тези са подобрения. Тоест, чувство на отпаднало, затруднен фокус. Общо взето схващате каква е идеята. Отляво е миналата седмица, отдясно актуалната седмица. Ако има положителна промяна отпреди тикче, ако има отрицателна промяна отпреди хикс, ако няма промяна, вдясно няма нито хиксче, нито тикчето. Тук е изпуснато едно Х, точно заради тези абети. Сега, които правя, тук умора, няма да ги оправям, това може да се познае каква е думата. Така че това отсам, което пише, че е влошаване, според мен не е истина, но нека все пак пациент 209 каже субективно как се чувства той. Дали усеща да има някакво подобрение. Според мен на базата на това, което виждам, върви много добре.